Здравейте, уважаеми зрители, време за още едно видео, в което тествам Power Loader-а. И видях вашите коментари, знам, че супер много искате Hulk. Аз също много исках да направя видео, където тествам точно с този играч, но за съжаление той не е в FIFA 23. Но пък отново видеото ще е велико, защото тук е не кой да е, а Златан Ибрахимович. Feel Lukaku is strong, Aguero is good, he's all round. You didn't say yourself. Lions, they don't compare themselves with humans. Само преди да започнем обаче, вижте някои от огромните намаления в G2A. Ако се търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първият линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите да поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България. След това ще получите код, активирате го и цъкате. Така, взимам джойстика, вече сте видяли намаленията в G2A, първият линк в описанието. Леле, както ви казах, за съжаление, Hulk не е в FIFA 23, не мога да направя епизод с него. Имаше два супер лайквани коментара, даже единия беше май с над 150 харесвания. Просто самия коментар, не видеото, което е уау, нали? Но пък имаме по-велик епизод, човек. Това е Златан Ибрахимович. Ако го питате, той ще ви каже, че е измислил футбола. Така че... I'm not the typical Swedish guy, but I put Sweden on the map, so... Това е човека, може би, който ще бие рекорда на Роналдо. В момента държим рекорд за нашия канал. 170.7 с Кристиано Роналдо, 169 на второ място мисля, че е Роберто Карлош. На трето не съм сигурен кой, но то няма особено голямо значение. Преди да започнем обаче, отново ви спамя с моя нов свичър. Може да разгледате целия ми мъч като цяло, има линк в описанието. sundayheavy.com/wikiberia. И ако си вземете нещо, без значение дали е този мъч, уинър за победители или пък е нещо друго, може да ме тагнете в Instagram, виждате също на вашите екрани и там аз в моя акаунт ще шервам всичко. Било то на пост, било то на стори, пак казвам, няма значение дали сте взели свичър, бутилка, тениска, шапка и така нататък. И друго, за което мога да следите в Instagram, постоянно giveaway-те са там и за още и още интересни апдейти. И като казах интересни неща, уважаеми зрители, все по-близо, човек, вече сме на по-малко 2000 абонати до 100 000. Това е нереално. Последните месеци канала лети благодарение само и единствено на вас, за което аз пък супер много ви благодаря. Новите в канала, ако се кефите на контента, може да цъкнете червения бутон абониране или subscribe, този начин ще получавате известия. Може да цъкнете и палче нагоре за това видео, защото добре, както е. Няма интро, в което Чакарина не се оплете, но бях там да кажа, що така соча монитора. Да, моците палче нагоре, ако искате още от тази поредица 2000 харесвания и качвам следващия епизод на тествам Power Loader. И може да напишете в коментарите отново най-лайквания коментар, ще го имам предвид и ще направя епизод с този играч. Но, моля, пишете само играч, които са в FIFA 23, защото ето видях ця. И аз за момент си помислих, че Hulk е в играта, но не. Пишете само актуални играчи от тази версия на FIFA-та. Показвам ви Златан Ибрахимович, вижте какво става, 99, мама мия. А също така тази вечер ви очаквам и на стрима, ще има и стрим, освен че има видео от понеделник до събота в канала, стримове, кажи речи всеки ден и са обикновено вечер между 7.30 и 8.30, само неделя са през деня. Членовете пък имат много предимства в канала, а пък вие, ставайки членове, помагате аз да го развивам, да правя повече видеа, повече стримове, да бъдат по-качествени. Ако някой желая да подкрепи това, което правя, може да стане член от бутона снете член или join, зависи на какъв език вие. Плаща се на месец, така че винаги съм казвал и ще продължавам да го казвам, да стават хора, т.е. стават членове хора, само които имат възможност и действително искат да ме подкрепят. Така, Ибрахимович 99, спецки му си петови клуб. Мамо ми, той се прави каквото иска на трена. Надявам се да си освобождава постоянно по много лесен начин позиция за удар, защото другото, което е, отново сме на бегинър, естествено компа да ни пречи 8 минути по времето, за да имаме все повече и повече шанс за въпросните удари и за пореден път направил съм точността да е на макс за нашия отбор, а също така съм направил защитниците и цяло целият отбор на гостите да са така по-бавнички, да ни пречат и техния вратар да е дори още по-слаб. Нищо съм в момента срещу половин звезда отбор. Айде да започваме, имам търпение за шоуто на Златан. Стадиона на Милан, уважаеми зрители, специален поздрав за тишката тук на този стадион. На този стадион и с неговия отбор трябва да подобрим рекорда. Длъжни сме, мале Златан. Златан ще мачка мощно денонощно. Започваме, както обикновено, позицията, която си намерих от тъча, мисля, че е малко бъгала. Но сега ще разберем. О, Златан, бързаш, брат, бързаш да вкараш, но това ще е 132.8, няма да е рекорд. Я да видим колко е. Първият гол на Златан Ибрахимович с Power Loader. Не бях трябвало да казвам също така, първо да видим само скорост. 132.8, кажи често, брат! Кажи често, това искат... Казах ли ви? Пратихте ми доста от вас и в Instagram ми пращате на съобщения. Видя как хората с центриране подобряват рекордите си.
Но тези центрирани те нахли как ги правят? Има още един човек до него, който съответно държи втори джойстик и управлява компа и прави фалове. Много по-лесно, трябва да има още един до мен, така да ви кажа. Това е кратката версия. За момент аз ще ги правя по някакъв мой начин и ще се надявам по въпросния по-труден начин да се подобрява рекорда. Златане! Много красиво, брат, много красиво, ама! Спомнете коментарите. Това, че примерно не отговаря, не ми остава време, но чета абсолютно всичко. Някои от вас писаха да пробвам удари по-отдалече. Ще пробвам. Но не мисля, че това е точно нещо, което ще ни помогне толкова много. Пък знам, айде малко по-отдалече. Ето тук. Не бе, брадър. Чакай. Така. Златане! Олелей! Къв беше този зелен тайм финишинг, бе, брадър? What? Някои хора пък ми питат, що биеше така с гръб към вратата. Все едно съм малумен човек. Просто позицията е такава, че... В смисъл, все едно не знам, че трябва да съм с лице към вратата. Позицията е такава, че понякога удара наистина се получава много усилен. Не знам на какво се дължи това. Може би на самата анимация, с която замахва, нали, към топката. Ето тази... Ама тупни, бе, човек, тупни! Але, дали се Златан ще е първия много неуспешен опит? Въпреки че вие супер много хайпвахте с него, особено по време на стримовете. Много от вас на стримовете писаха Златан. Аз отново ви казвам, очаквам в коментарите с кой да е следващия епизод. Якото е, че той уиквата му не е проблем. Красив гол, ама няма да е рекорд, то е ясно. Дай на сам 132.8 да минаваме към гол номер 3. А в този път 132.8 не знам. 34.9. Абе дай както си го правим принципно, бе, брат. Дай! Бе, силен удар. Колко е? Колко е, Златане? Кажи колко си голям. What? Това беше по-силен удар от предишния, бе. Така ми се стори. Абе има някакво значение това да биеш по тъгъл. Никой не може да обясни, че това е случайност. Че буквално и там е рекорда в канала също. Ай с Роберто Карлош за малко да стигнем рекорда на Роналдо. Казах Роберто Карлош, имаше предложение за друг, отказал се вече футболист, именно Роналдиньо. Искате ли епизод с Роналдиньо? А би било зверско. Добре де, какво трябва да стане за да тупне? Някой ми каже, изчакай топката, изчаквам я, човек. Но някакво много рандъм ми изглежда, бе. Че той продължава да реджва на един пауър удар синглплеер. 135.7. Дали Златан в момента не поставя рекорд по нормален пауър удар? Вече аз ви казах кой ще наричам нормален. Този дет топката не е топнала. А да пробваме. Така. О! Може ли топкане? Понякога топкането е толкова бързо, че не се вижда в реално време. Те май нямаше. Но прави Златане. О, не е имало. 134.5. Олелей, мамма мия. Я променя с на 100 финт. Не! Някой ми каза и така да пробвам. Това беше мега красиво, но до там. Я да видим. Да, това беше идейно така да се пробва, но... 133.4. Иначе много кера оставяме второ. Нали Злата няма най-много да фейлне пък? Те най-много говори. Красота, изгреда и с всичко. Типичният 132.8 удар, така мога да го опиша. Просто така мога да го опиша. Който гледа всеки един епизод на Павел да разнае. А може би новите в канала се чуят, абе толкова говори 132.8. 135.6, ако е така, а? Вау, това влез... Червен ли беше тайм финишинг? Не беше зелен, мисля със сигурност. Колко е? Интересно ми е. 136.1! Това дали наистина вече буквално не е новия рекорд за нормален удар? Още един път това ще го пробвам. Пак влезе, но очевидно не е това позицията за тупкане. Със сигурност не е това. Но да видя, ако пак е толкова силен, нали пак ам като за нормален удар, 135-136 е много. Ето пак над 135, човек. А сега... Мале, той вкарва най-красивите голове, човек. И анимацията на вратаря супер футболно и всичко. Ясно ми е, че това не е рекорд. Абсурд. О, 126.3, това е един от най-слабите удари, брадър. Казвам ви, ще има някакъв скандален удар. Ще има някакъв рекорд. Така. Сега идваме насам. Правим така. Така!
Пак няма тупкане, има финишинг, т.е. таймнахме го. Братан, въобще може ли направи някакво тупкане, бе, човек? Колко е? 135.9 продължава с силните, нормални пауър удари. Аз искам екстра силен. Не ми е достатъчно силен, брат. Искам екстра силен. Ето, нормален. Мисъл нормална позиция. Почвам да се чудя дали анимацията на Роналдо не е по-бъгава, човек, при самите удари. И това да спомага за това прословото тупкане. Някой ми казаха, задържай също така левия налок надолу и това съм го правил, не мисля, че точно това е от значение. Цяло не знам кое е от значение. Още мислих, че съм намерил позицията. Добре, ако е точно е така. Да, бягай, бе. Можем да тупне, бе, човек. Стига, бе, каква дуспа, бе, човек. Не искам да бия дуспа. Квата ли ще бие? Не, даже няма да е той. Изпуснем. Не, пак ще вкараме сега без да искаме, нали? Да. Абе, бягай, бе. Анимацията! Ето го! Туп, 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 туп! Два пъти мисля, че тупна, брат. Дай, дай ги насам тия 175. Това е момента, в който подобряваме рекорда в канала. Деца, па! Толкова близо, брат! Роналдо е 170.7, тук 170.1. Мале, мале, мале. Не, ще го подобрим. Това е епизод, в който подобряваме поредния рекорд, казвам ви. Ако беше влезнало. Айде, айде, още един опит, поне първото. Но това е, аз ви казвам, това е позицията, човек. Няма друга позиция. Красив гол, но там 132.8. Предния 132.8 удар. Или не? Златан ги бие много силни, може да е 135 всъщност. Дори 136. Аз вече ги научих на изус, човек. Казах ли ви, че човек, аз научих на изус играта. Това е положението. Имаме ли още един опит? О! Може да имаме. Красиво, красиво, но нищо повече. Колко е? 130, как това е 133, бе, човек? Край на първото, айде, второто ще има поне още един такъв удар, казвам ви. Винаги правя по два, нали? Но още нещо. Сега осъзнах, имаме нов човек на второто място. Официално Златан Ибрахимович измести Роберто Карлош. Не знам дали осъзнахте. Но не може да измести все още Кристиано. Ето тази позиция, ето тази позиция поставихме големия рекорд в канала. Мале, ще да му откъсне главата, брат. О! О, човек! Избеснях! Имаше топка, не имаше всичко! Беше много близо! А, браво, че хвана. Не знам как хвана на този удар, между другото. Беги, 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 беги! О, човек, намерих! Мисля, че намерих позицията, намерих всичко! Дай насам! Време! Всички това чакаме! Уинър Сучър ще ни донесе рекорд. А? А, да, рекорд е! Нали, Роналдо е 170.7, 171.6. Чакай да кажа, че сме с 0.1 по-малко. Но това е рекорд, това е нов рекорд в канала 171.6. Let's go! Казах, човек, това е, от Уинър Сучъра. Let's go! Нов рекорд в канала! Може да още, може да... А, даже май не го таймнах, знаете ли? Май не го таймнах, човек. Колко се хайфвам на Power Order, а не се хайфвам въобще за фут вече, интересно. Ця, знам, че оня ще ме бутне, бяга оттам, бе. Абе, беги от, абе, друго иде, бягай, бе. Абе, бяга оттам, знам, че ме спреш. Не, няма ме спреш. Тук мисля, че имаше топкане и ако имало топкане, това е нов рекорд, гаранция Франция. Мисля, че имаше брутално топкане. Как отскочи топката, съм потресен. Брат, аз съм сляп. Бягай от там, бе! Абе, не искам дуспа, бе, госпожице съдийке. Не искам дуспа. Да, ще изпусна, наистина. Човек, опитвам се да изпусна дуспа и да мога вече втори епизод на Power Order. Тя ще е най-червения удар. Пак може да на цяло червеното. А няма да е голо. Как да се базик с мен? Айде, Златане! Официално си вече на първо място в канала. Снина ти, снина долу. Колко е това? 135?
Може би Златан има най-силните нормални удари. Поне от тестовете до момента. 134.6. Фук! Абе, ляво! Ляво, ти знаеш, че са отборниците... Не, това не беше ляво. Ляво ли беше? Що ляво спълна? Ляво ще има после много големи проблеми с Златни Ибрахимович в съблекаването. Красота. Вече също имаме цел да си подобрим и... Мисля, че той в момента държи рекорда и за нормален, и за power удар. Тоест, и за power удар с топка не искам. Кати, и двата са power удари. Ред, колко са му силни нормалните удари, бе, човек. Айде, Златане. Имаш още 20 на минутки. Това са доста опит. Имаше рикошет, това няма даже да го отчете, нали? Това бяхте написали в коментарите, понеже един епизод много си ядосвах, че от рикошет не ми зачете удар с топка, нали? Как беше точно? Явно рикошетите не ги отчита. А, не, отчита! И чуе, рикошетите ги отчита, бе. Значи не е това, което сте написали тогава, не сте били прави. Просто играта отново се шегува с мен. Малко по-назад, малко по-вдясно. Това ви казвам, някои епизоди вече споменавам. Хората се чудят как да намерят там бъговете в Food Champions AU. Ние тук търсим перфектната позиция за Power Order, е 10 пъти по-забавно. 135.6. Ооо, първа герда между другото на Златан. Бая разтре се вратата. Не, исках да пробвам тъкмо, подадоха. Пак герда между другото. Червен тайм финишинг. Само искам да ви кажа, че това беше червен тайм финишинг. Нямаше топка, не, нали? Но ме е интересно червен тайм финишинг, колко ще го отчете. 135.8, това е червен тайм. Рекорд за червен тайм финишинг имаме. Златан постави 3 рекорда, брат. За главен рекорд на канала, с нормален удар, без топкане и за червен тайм финишинг. Това е. Златан просто е велик. Златан поставя рекорди, които дори не съм смислил, че съществуват. Много красиво, брадър. Много красиво. 136. Какво видях току-що? Какво видях току-що, уважаеми зрители? 135.8, но това е брутален гол, бе, брат. Не, исках да вие да му подавам и той по въздух се едно, бе, брат. Ти си! Ега ти червения тайм финишинг. Златан не го спира и червен тайм финишинг. Други футболисти ги спира, няма Роналдо, няма Меси, ако при тях не става. Но при Златан. Дайте го този червен. Даже той подвяга рекорди с червен тайм финишинг, брат. Един от последните шансове, може би предпоследен. Зависи колко е продължението, може и последен е. Още един шанс. Бързо гледаме тук резултата да не е бъгнало нещо и да съм го скипнал, което би било ужасяващо. Ама как да си мисля за рекорд? Но, 135.8. Но казах ли ви, че ще има нещо във второто полувреме? Казах ли ви, че в този епизод ще се подобри рекорда? Дайх си ръката. 5 минути продължение. Ние можем имаме шанс за още един опит, бе. Дайте го от този опит. Я сега. Мисля, че това е нещо велико. Това е нещо велико. 69.4. Майко, какъв край на този епизод, на това видео. Най-великото епизодче до този момент от поредицата тествам Power Order. Не знам ли ще се съгласите, напишете в коментарите. Не само, че се подобриха рекорди, имаше изумително красиви голове. Що подам в засада? И сега, това може би беше последния или предпоследния. Абе, ще има шанс за още един. 30-0 стане. Ние си държим обаче около 30-0 среден резултат. Айде бе, дай последен шанс. Не, най-великия епизод на тестам Power Order, 100%. Си овладява, така. Абе, ей, ляво!
Лео ще има много големи проблеми с американите. Втори път се базика с Златан Ибрахимович. Човек, Лео ми прецяка последния шанс. Ай. Нищо. Голямата цел е изпълнена. Вече някой трябва да бие Златан. Кой ще е този някой? Кой ще се осмели въобще да си помисли да бие Златан? Надявам, че епизода ви е харесал, пичове. Ако това е така, мощно палче нагоре, най-лайквания коментар. Отново, този футболист ще бъде в следващия епизод, но пишете футболисти, само които ги има в FIFA 23, защото пари кам хълк, принципно. Супер интересно ще е. Той е много мощен, но го нямам в играта. Пишете само актуални футболисти от тази година. И така, да, виждаме се отново, както така, тази вечер ще има стрим. Очаквам ви там, надявам, че се забавлявали с това видео. Ако това е така, значи всичко е супер. Айде, чао. Top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the light sticks.